още се вмеси в зигзага на твоята съдба. Аз те мисля, родино, и чувам като музика стенеш у мен. Твоите нощни дървета целувам и осамвам от птици пленен. Аз те мисля, родино, и чувам като музика стенеш у мен. Твоите нощни дървета целувам и осамвам от птици пленен. И когато се пукне над тебе една есен нова зоря, своя тих поетически жреби той замъка и Орис избра. С този избор тревожен и сложен, аз те моля на всички беди върху гроба ми беден да сложиш синева в полунощни звезди. Аз те мисля, родино, и чувам като музика стенеш у мен. Твоите нощни дървета целувам и осамвам от птици пленен. Аз те мисля, родино, и чувам като музика стенеш у мен. Твоите нощни дървета целувам и осамвам от птици пленен. Благодаря. Добър вечер, уважаеми гости, скъпи колеги, мили деца, които сте причината да бъдем тук тази вечер. Благодарим за присъствието и на нашите специални гости, госпожа Люртова, заместник-кмет на община Карлово, господин Минев, заместник-кмет на община Карлово, и секретаря на общината госпожа Сачирова. Вълнуващата песен, която чухте току-що, е "Аз те мисля, родино", изпълнена от Александра Арабаджиева, която е ученичка от 8 клас в нашето училище и възпитаник на музикална школа Карло Войс. Аплодисменти за талантливата Александра! Тази вечер за пореден път ще се преживеем думите на нашите ученици, от най-малките до най-големите, които с чувство на гордост и преклонение всяка година пишат, вдъхновени от живота и делото на апостоли. Но преди да започнем с четенето на наградените произведения, искам да се замислим за дарбите, които всеки от нас притежава. И какво са направили с талантите си младите хора, които ще се изправят пред нас след малко. Нека си припомним притчата за талантите, разказана от Исус Христос. Според притчата един човек поверил на своите слуги пари, таланти. Някога талантът е бил единица за тегло. Всеки от слугите получил според способностите и усърдието си. На един човек е поверил 5 таланта, на друг 2, на трети 1. Заповядал им да пуснат тези пари в обращение. Всеки от слугите опитал според възможностите си да използва максимално добре талантите. На първия с 5 таланта те донесли огромна печалба, още 5. Вторият също двойно множил дадените му пари. А третият се изплашил, че може да загуби своя талант и го закопал в земята. За да го върне след това на господаря си без загуба и да не бъде виновен за похабяването му. Нека сега си представим талантите като дарби.
а не като златни и сребърни монети. Всеки ученик, който е написал стихотворение, есе или разказ, е оставил съкровена част от себе си в тези произведения. Осмелил се да сложи на показ това, което му е дадено. Всеки от тях прилича малко или много на онези предприемчиви слуги, които рискували повереното им изполучили. Благодарим на всички участници в конкурса за коража и ги уверяваме, че ще видят как удовлетворението от вложените усилия и талант се умножава многократно, докато четат пред публика и виждат въздействието на думите си. Защото всеки, който има, ще получи повече. Всеки му, който има, ще се даде и преумножи. Щастливци сме ние, които сме днес тук, за да ги насърчим. Да насърчим тези млади хора, които освен талант носят себе си пламъка на Левски, почитта и любовта към родината. Ще се уверите в думите ми сами, както вече се увери журито ни в състав, госпожа Янка Минева, учител по история и цивилизации. Госпожа Златко Видолова, учител по български език и литература. И аз, Богдана Калъчева, учител по английски език. Тази вечер ще чуем всички наградени творби на най-малките ни участници. Учениците от 1 до 4 клас. В останалите възрастови групи ще бъдат представени само класираните на първо място. Но още утре всички отличени произведения ще бъдат достъпни за четене на сайта на училището. Мили деца, не унивайте, ако не чуете името си, докато обявявам първите във всяка категория. Всички участници ще получат грамоти, а освен наградите за призовите места, награди има и за присъдените поощрения. Тях ще чуете в края на събитието. Изброените отличия и поощрения ще бъдат връчени лично от директора на училището ни, госпожа Каралова. Тази година награди предоставят също община Карлово и народният представител от община Карлово Кръсти Врачев. Благодарим им за жеста. Ето го и момента, в който ще разберем кои творби впечатлиха най-силно нашето жури. Възрастова група 1-4 клас. Категория поезия. Васил Левски. Родил се в полите на Балкан, с чисто и добро сърце. За свободата на страната борил се с 2 ръце. Това е нашият български герой и Левски се нарича той. Сменя често образи безброй за родината този велик герой. Духът му борбен оставил е следа във всяка българска душа, а думите му вечни се носят с лекота по полета и Балкани, реки и езера. С крилата на надежда прелетял по пътя на борбата бил водач. Твоя дух вековен в нас остава и народа да спочава. И днес живее спомена за Левски. С обич озарява нашите души, да бъдем честни, истински човечни, свободни българи с достойни съдбини. През мрака робски смъвски скок премина, не спря пред враг, пред гняв и страх. Мечтаеше да види нашата родина в свободен, слънчев, мирен свят. Апостоле, аз
за теб, изписа се много през годините. Позволи и аз да излея моите чувства. Ти за мен си пример, ти за мен си гордост, ти за мен си моята свобода. И аз като теб съм синел, казва, че съм мъдър за годините. Качвам силно като лъв и виждам надалече като орел. Левски е моя герой и по неговите стъпки искам да вървя, безсмъртен да остана. Образът му светъл звездичка е за мен във времената тъмни, той е свят за мен. Твоите стъпки, апостоле, по твоя път вървим и учим се да бъдем честни. Ликът ти ярък и незабравим, в сърцата наши вечно свети. Пристъпваме едва, но пазим в себе си мечтата за чиста, свята, по-добра страна, звезда на свободата. Един бе ти, един оставаш, ведно с ангелите да блестиш. Искра запалил си, завети вяра, поставил си на този народ велик. Къде отиваме? Не знаем, мечти в ръцете си държим. За теб, за нас и за България, с твоя огън ще горим. Васил Левски. Един герой живял отдавна във времена, но не като тези в приказките журни, а времена с кръв изпълнени. Герой на име Васил, с коси като доброжанските полета и уши като ясните небеса над Карловската долина. Син на майка юнашка, заровила светлите спомени за своите деца и отдала си и тя на самота. Когато погледнем към теб и се учим на вяра към неизвестното, но някак си сигурни, че ще успеем. Ти, апостоли на свободата, си нашия идеал за безсмъртие и надежда. Ти беше сам, отдаден в самотата си и все мислеше за бунт и за свобода. Но сякаш с лека ръка забравяше за себе си. Апостоли на свободата, не помисли ли веднъж за себе си или мислеше само за доброто на народа и си представяше чистото и свято бъдеще на България? Васил Левски, знам, той е най-великият човек за нашата малка, но велика и красива България. Всяко българско дете се запознава с личността на апостола още от най-ранна възраст. Васил Левски още от малък искал да спаси народа от турско робство. През целия си живот бил отдаден на своята идея за чиста и свята република. Участва в първата и втората българска легия. Развива мрежа от революционни комитети. Убеждава народа да не се примирява с чуждата власт, а да се бори за свободата си. А свободата, изискваща жертви, била единствената мечта на Левски. Заради нея, студената февруарска сутрин през 1873 година, в покрайнините на София, на безсилното увиснал той. Левски, най-великата рожба на България. Днес ние го почитаме в дните, които свързваме с него и свободата на България. През останалото време го забравяме и не мислим за него. Защо? Защо не си спомняме всеки ден кой е той и какво е правил за нас? Защо не си спомняме какво ни е завещал? Левски е дал живота си за нас, за нашата свобода, за да ни има и днес, за да има България. Дори в тази тежка зима, когато преминава Стара планина, ранен, той не спира. Единственото нещо, което му дава усили, са били мислите му за нас и свободата на България. Трябва всеки ден да се прекланяме и да благодарим за това, което е направил. Левски не е просто човек. Той е символ на непреклонния български дух за справедливост и свобода. Апостоли, по твоя път вървим, опитвайки се да следваме заветите ти, да бъдем смели, справедливи и добри, горди твои потомци. Носете Левски в сърцата си, усещайте го, вдъхновявайте се от постъпките му. Той го заслужава.
Апостоле, по твоя път вървим. Апостоле, ти събра сърцата ни в едно да топтят. За нашето отечество те вечно горят. По твоите стъпки ще вървим, устремени към бъдеще, светло и прозрачно, с воля и сила да постигаме целта. Твоя зов ни помага да не се предаваме и в тъмнината винаги да търсим светлия лъч. Водиш ни през вековете, без болка и страх, но и с мечти. Духът ти вечно ще живее сред нас. Делата ти ще бъдат пример. С твоята вяра за свободата на народа ни даваш сили да се борим с неправдата и предизвикателствата, които ни поднася живота. Всеки ден се срещаме с изпитание, но ти осветяваш пътя ни. С благия си светлосин поглед и светло всеотдайно сърце, скрито под вехтата риза. Не помниш ни, че винаги трябва да търсим безусловната истина и безграничната свобода, защото живеем в Карлово, защото сме българи. Апостоле, можеш ли да си представиш колко съм щастлива, че съм закърмена в твоя град, че уча, творя и се развивам тук. Това място е вълшебно, защото носи твоя свободолюбив дух и вдъхновение, а името ти е символ на респект и надежда. Как имаме нужда от теб, Апостоле, днес, за да ни припомниш колко страшно е цената на предателството, да ни припомниш, че времето е с нас и ние сме във времето. И колко важно е да сме свободни в делата и мислите ни. Апостоле, благодаря, че си символ на смелост, човещина и искрена любов в паметта на нашия народ. Отдаване. Знаеше, че можеше всичко да оставиш. Знаеше, че можеше да се предадеш. Но продължи по пътя славен, шепнеш, че за братята си ще умреш. Знайки, че пътят ще е страшен, искаше до края да го извървиш. Ти тръгна пак по кълдърма прашен, а по пътят ти безброй стрели. Безброй стрели с кръв облени. Безброй изплашени души, безброй сълзи и тежки рани, облечени в човешките съдби. Апостоле, по твоя славен път вървим. Вървим и спъваме се само, а можехме да те съхраним в сърцето си за бъдеще голямо. Апостоле, по твоя път вървим. В българската история има имена, които се открояват със своето величие и саможертва. Едно от тях е Васил Левски, апостолът на свободата, чиято борба не беше ограничена от географските граници, а от идеала за независима и обединена България. Васил Левски е не само историческа личност, която показва как истински да обичаш своята родина, а и да бъдеш готов да се жертваш за нейната свобода. По твоя път вървим са думи, които могат да показват посоката и целта, към която се е стремял и е призовавал българите да го следват с решителност и смелост. Дяконът вярвал, че свободата не може да бъде подарена, а трябва да бъде извоювана. Тази борба не се отнася единствено за освобождението от турско робство, а за моралния избор, който всеки един от нас трябва да направи. Той се е опитал да обедини българите около една обща идея – борбата за свобода. И ако народът има силна воля и единство, може да постигне всичко. Левски призовавал българите да бъдат не само свободни, но и достойни за своята свобода. Не трябва да забравяме, че апостол е дал живота си за България.
но и също така и за идеите, които са актуални и в наши дни. Всеки път, когато се запитаме какво значи да бъдеш българин, разбираме, че пътят, по който сме избрали да вървим, е в нашите собствени ръце. Този път е труден, но неизбежен. Пътят на Левски е пътят на всички, които не се страхуват да се борят за правилното, дори когато изглежда, че победата е далеч. По твоя път вървим, апостоле. Тези думи са нашето обещание, че ще се опитаме да бъдем достойни за твоето наследство и ще продължим да вървим по този път към по-добра България. Гнила е свободата. Стъпки в почвата гнила. Нима изчезнаха те следи. На 200 войници по шипка, на войводски момци изгори. Един лик ли след толкова остана, на Симеоко момък от Карлово, дето бе. Дето го плениха, влачиха и обесиха, негде в Шопското поле. А колко ли смели момци са измрели, па ние все се молим на един, та нима той Бог е или просто майчин син, расъл в прокуда, станал роб на народната дума. Да гние таз робска земя. Били сме се освободили, ала няма кой вече да тръгне безкорисно с юнашки сили. Няма вече момци, като хитовите и раковските войници. Молим се на един, а те бяха стотици. Народе, да не закъснееш. Народе, виждаш ли я? Виждаш ли черната бесилка? Усещаш ли студената земя? Земята, покрита с сняг, която поглъща всяка стъпка, всяка сълза. Земя, за която един човек даде живота си. Човекът, който обичаше майка България повече от живота си. Народе, да не закъснееш, казваше сякаш думите му пронизаха тишината, оставайки вече на пръстом поколението. Народе, къде беше тогава? В топлата прегръдка на дома, пред пукащото огнище, до децата си в тихата радост на семейството? Или беше до дякона, когато имаше нужда от нас? Когато той, обикновеният син на Карлово, превърна сърцето си в знаме и го нарекоха апостол? Или когато сина на Карлово обикаляше селата с вехтата си ява и пишеше писма с заветите на свободата, той търсише искрата, която ще разпали огъня на освобождението. Огън, който няма да угасне, докато всяка душа не бъде освободена. Видя ли го, когато държеше знамето, на което с Бога и мечта бе изписано свобода или смърт? Или остана там, някъде, на топло, скрит от страхливия чепот за предателството? Беше ли до него, когато беше сам, толкова сам? Народе, помниш ли го? Не портретите, не паметниците. Помниш ли истинския него, сина на Карлово, който носише вярата в сърцето си и знаеше, че ще дойде денят, в който България ще бъде свободна? Левски знаеше, че свободата не е просто дар, а тихо пробуждане в нашите сърца. Началото на нова България. Държавата, в която всички сме единни, защото две винаги е повече от едно. Защото знаеше, че заедно можем, но виждаше в очите ни страха. Страха от неизвестното. Виждаше, че ние още не сме готови. Народе, къде си сега? В тишината на утрените ли те търси Левски? В ехото на стъпките му, което все още отеква по снежните пътеки. Той те гледа от вечността, народе, и пита: струваше ли си? Струваха ли си болката, самотата, онези последни мигове, когато не човек, а идеал висна на бесилото? Виждаш ли, народе, как всяка негова сълза напоява земя, в която ние наричаме наша? Земя, която днес не помни тежестта на неговите стъпки, но помни силата на неговия дух. Той даде всичко. Не защото беше лесно, а защото вярваше, че ти ще продължиш. Но ти, народе, продължи ли? Достатъчно ли бяха паметниците, имената на улиците, клетвите пред портретите? Или се изгубихме някъде из годините, някъде между саможертвата му и собствения си страх? Народе, наистина ли заслужихме неговата вяра? Той не искаше венци, нито слава. Не искаше името му да стои на първа страница в историята. Левски искаше един народ, който да стои изправен,
горд и обединен. Той искаше сърцата ни да топтят в един ритъм, устремени към един идеал – свободата. Но какво направихме с тази свобода? Помним ли, че тя не дойде даром? Че тя бе извоювана с кръвта на един син на България, който не се поколеба да загуби всичко, за да можем ние да спечелим всичко. Кажи ми, народе, когато минаваш покрай неговия паметник, когато изричаш името му, усещаш ли неговата болка? Болката на човек, който даде живота си, за да живеем ние. Или сме се затворили в собственото си удобство, забравили, че идеалът изисква действие, а не само спомен. Народе, погледни отново към черната бесилка, която все още стои над нас, като сянка над нашето бездействие. Почувствай студа, който пронизва не само земята, но и душата. Задай си въпроса. Готов ли съм да бъда достоен за Левски? Готов ли си, народе, да носиш неговата мечта, не като бреме, а като завет? Народе, не закъснявай. Вдигни очи, разпали сърцето си, отвори душата си за завета на Левски. Бъди силен, бъди единен, бъди верен на своята история и своето бъдеще. Защото думите на апостола са нашия пътеводител. Те са нашият шанс да бъдем това, което той искаше и вярваше, че можем да бъдем. Народе, не закъснявай. За него, за нас, за България. Тук сме. Грамовен камбанен звън, натежал от 152 години горест. Бие 152 път. Зов за свяст, признание и поклон. На тази февруарска дата един камбанен ропот гръмко рови с нетрата на историята, за да освети образа на една рубиня, затворена между 5 вековни дебели стени. В безвремие и без свяст рови и изравя. Страхуваш ли се да си спомниш онова позорно и безгласно там? Онова там, където един премрял от страх народ, залан в чужда дрямка, тегли своя катранен гнет с тежестта на 300 пъти по 3 синджира роби. И мълчи, и чака, и се надява, и тайно вярва. Веднъж поне повярва. В 2 сини очи, които носят светлина. Очи, които видяха в тъмното, в нищото, цяла епоха, цяла република, с едно знаме – свобода и всеки му своето. Повярва в един меден глас, който лекува рани. Повярва в един, който себе си пренесе в жертва. Не пред боговете, че да проси милостиня, а пред чистата и свята република. Той бе мъченик за цял един народ. И втори нямаше. А колко силно ни трябваше. Защото днес в какво да вярваме? Тежък камбанен звън зове и избира един народ между 2 олтара – на молитвата и на свободата. А ти пак си по средата. И пак е през февруари. Там, на кръстопътя. Напред или назад? Кое ще избереш? В кое ще вярваш? В кое ще вярваш, когато пред обърнатото огледало имаш само тебе и земята си? В кое ще вярваш, когато си там, където небето и земята отдавна са разделени, но някой вече е сътворил хората и ги е споил в една обща съдба, в едно общо сказание? Камбанен звън възпява една земя, Едем, едно небе, таинство безконечно, реки, потоци и морета, миротворно изцеление, поля и планини, волен полет на познание. Теб, България, теб възпява. И едно слънце, което беше всичко, и разказва за герой Лъвски, за герой, за Левски,
за едно безсило от сълзи, от клетви и от кал, и за лютия път към героизма. Пътя през ада, през предателството, през сока на последните му сили, през безсилката, през ултара на свободния, през времето и отвъд. За пътя на героизма, който беше между два мига цяла вечност. Защото за Левски времето е сега и той е вечно кръвен потомък на времето си. Защото на героя трябва угнетен народ, който да спаси, за да бъде спасител, тъй както на народа му е нужно безсило, по което да тлее, за да помни. Защото тъмното време на робия ражда Месията. И той беше. Защото виждаше отвъд робството, отвъд настоящето му, отвъд себе си. Виждаше навеки, а там нямаше граници. Отвъд вечността белееха само черепи и трупове от плът, без кръв. Беше Месия на свята земя, цялата в кръпки от кървави рани, оставящи белези, които не зарастват, та да се помнят, да разказват. На сенки, които висят като изсушени гроздове и още се молят. А онези сините очи днес нищо не издаваха. Те всичко вече си бяха казали. И докато едни други хората се оговаряха как да спасят държавата си, той вече я беше спасил. Но уния си мислеха, че отговорът е в цвета на очите, а не в цената на кръвта. И го викаха по име Левски. Сякаш не знаеха, че българите служат на вечното във всемира. Там ангелите нямат народност, а героите нямат имена. Такива имат само сенките им. Аз помня името на моята сянка. Твоите, ти помниш ли ги? Тъжовен звън припомня за нас, как бледи изпити лица се кривят и търсят рад, да паснат себе си с някого някъде, не и тук. Бутат се в дупките на плета, задушават се от дъха на своя грях. Всичко изглежда празно, всичко изгоряло. Та през пукнатите стени грозно си лееха сивите прозби пияни сълзи. И оня проклина своето настояще, защото е горчиво и трудно се преглъщат греховете му. А време няма, защото сега трябвало само миг и трябвало да бърза, да не закъснее. Бягал и изпуснал настоящето в борбата си за утрото. От кого все бягаш? От хората? От сенките? От себе си? Затъгала ще те настигнат всичките, но ти не се бой. Това си ти. Знам. Нищо по-страшно няма за тварите от собствената им кал. Затова я отричат. И е вече отречена, а историята създадена и продадена, защото робът проклина своето преминало, защото е мрачно и той го мрази, защото е кално. А кал бе и той. Мрази бъдещето си, защото е предначертано. С една секунда все назад. Но времето нас обръща и ние не го обръщаме. В миг на луд кураж да бъдем себе си, но за всички. Да видим в ореола на своята сянка онова, което сме готови да изгубим, за да спечелим всичко останало. Да изгубим предразсъдък и бреме. Болката е нашата сплав, скръбта бушува, разравя намира и кипва в страшен рев от лъвска сила. Няма вече време за молитви. Лъвски зов към свобода повежда. Не към нова бесилка, към кръст, а той възпятие, обет към родината, кръстопът на материя и време. И граници няма. Над нас сега единствен предел е небето. Едно небе, а две очи, с две души, две сърца,
под нас, чак до дълбоките дебри на небитието, тупти корен от обща архангелска свяст. И пак камбанен звън възвестява и времето нас обръща в едно вечно сега. Часът на бунта, нека и сега епохата на бъдника, нека и сега и да е вечност, защото в непреходното живее и коренът. Той е наша сила и оренда. И когато всичко ни изземат, когато нищо не остане, най-ясно се чува. Той води и диктува посоката за правото утре. Утре! А днес съм готова да чуя предците си, да тичам, да падам и да ставам и пак, и пак, и пак. И само ще ме увия като лудия, като вярващия, като Левски. Българио, мой дом, мой храм, мой живот и моя смърт, моя вечност. Ето ме, твоя съм. Виж ни, твои сме. В купнежа си да те познаваме, да те обичаме, да те закриляме, да те съхраним. Твои сме. В борбата с ни храни майкото, в спора с родоотстъпника, в ежедневието да бъдем достойни за тебе. Твои сме, защото коренът ни дава кураж. Пръста ти е наш дом и утеха. Горите ти наш мир и свобода. Народът ни, наша най-висша орисия, а сдружението, наша най-голяма сила. И защото сме чеда следовници, изстрадани, продавани, опозорявани, оплаквани, отричани, затривани и пак възкръсвали. Ето, вече сме пречистени. Тук сме, Българи, не закъсняваме. Ала трябваше да потъне в твоите дебри и последният, дето помнеше робството. Нищо да не остане, всичко да ни вземат. И ето, в зората идем ние, бъдниците. Чуй тежкия камбанен звън, как буди, зове, свестява, разбива тежки окови, повежда кърваво хоро към хладния връх, където няма нито цар, ни султан. Там властва правдата. И пак е през февруари. Но ти не тъгувай, не търси вина. Кой предаде твоят един син Левски? Да намерим един, че да не сме всички. Не забивай кръста в мъртво тяло. Той да не сме всички. Не дей. Аз съм. Ето, елате ме вземете. Аз съм в страданието да пазя идеала. Аз съм в молитвите за по-светло бъдеще. Аз съм в решенията за по-светло бъдеще. Аз съм в историята на едно светло бъдеще. Аз съм и ти, и ти, и ти. Ние бяхме виновни, но вчера, а днес сме твои. Щото на нас ни писна от трагедии, от молитви, елегии, критики и оправдания. Ние сме причистени чрез страданията на поколения молещи се. И днес ни трябва лъвски скок. Не надежда в утрешния ден. Ние сме утре. Ние бием камбаната. Ето ни, Байо. Тук сме и знаем. Тук сме и вярваме. Тук сме и можем. Тук сме и помним онези 9 години през 3 кръга на рая, на оня Едем, на нашата земя, на нашата България. Помним и оная лудост да бъдеш смел. Помни, майко, вярвай, клетвата положена е. И сега всичко се състои в народната работа. И пак сме на кръстопът. Но сега пред нас е чисто, защото сме там, където небето и земята са отдавна разделени, но някой вече е обединил хората. Ти знаеш кой е. Той ни завеща една присъда. Народе, събери си съчките.
4 подпори. На кръст. Народе, 4 съчки, 4 въпроса. И питат, как да излезем от кризата. Аз питам, ти знаеш ли имената на дедите си? Питат, как да запазим народа си. Аз също питам, какво учат за него децата ви? Питат, как да пребъде родината ни. Водя, чуй гласовете на корена ни. Питат, кой ще ни бъде месията? Вричам, нека да бъде сдружението ни. Да бъде, народе! Уважаема госпожо Люртова, заместник-кмет на община Карлово, уважаеми господин Минев, заместник-кмет на община Карлово, уважаема госпожо Сотирова, секретар на община Карлово, уважаема госпожо Манчева, дългогодишен директор на Средно училище Васил Левски, уважаеми ученици, учители, уважаеми жури, скъпи гости. Днес сме се събрали, за да почетем паметта на Васил Левски. Не само с думи, но и с творчество, вдъхновено от неговия живот и дело. Литературният конкурс, който организирахме, е доказателство, че Левски продължава да живее в сърцата ни. Не само като герой от учебниците, а като идеал, който ни вдъхновява и днес. 152 години след неговата гибел, неговите думи и завети продължават да звучат силно и ясно. Те са мерило за честност, смелост и всеотдайност. Васил Левски вярваше в бъдещето на България, в силата на народа си, в справедливостта и равенството. Той мечтаеше за чиста и свята република, в която всички живеят свободни и достойни. Скъпи участници, чрез вашите творби, вие не просто разказвате за Левски, вие показвате, че неговите идеи са живи, че неговият пример продължава да вдъхновява младото поколение. Във вашите есета, стихотворения и разкази ние откриваме не само исторически спомен, но и вашето лично разбиране за това какво означава да бъдеш достоен българин днес. И независимо кой ще бъде отличен с награда, истинската стойност на този конкурс е в самото участие, в усилията, които положихте, за да изразите с думи своите мисли и чувства към апостола. Всеки от вас е победител, защото е отделил време да се докосне до идеалите на Левски и да ги претвори в слово. Поздравявам всички участници за тяхната смелост да изразят мислите си, за творческия заряд и вдъхновението, което вложиха. Благодарности на учителите, които подкрепят и насърчават своите ученици в стремежа им към изкуството на словото. Нека никога не забравяме Левски и неговото дело. Нека винаги носим в сърцата си неговите завети и да се стремим да бъдем достойни негови наследници. Честито на всички наградени!